събитие. Откриваме фотографска изложба на група Би-Шева от Израел. В художествена галерия Бенчо Обрешков са представени 6 фотографии. Сергей Клименко, Александър Макаренко, Григорий Гечкович, Кирил Файнгард, Зиновий Гурман, Владимир Герштейн. Днес тук присъства само Сергей Клименко като представител на групата. За групата. Ние сме 7 стари приятели, живеещи в Израел, в град Беер-Шева, в превод седмият кладенец. Затова нашата група се нарича на иврит Би-Шева. Ние живеем в Израел повече от 30 години и идваме от различни части на СССР и сме обединени от любовта към фотографията. През 2003 година организирахме собствена група любители фотографии. Организираме съвместни изложби в различни градове на Израел. Много от нас са участвали в международни изложения. Всички сме различни, но добрите приятелства ни позволяват да обсъждаме работата си с оглед на коректността. Изразяваме свободно мнението си и така поддържаме високо ниво. Днес 3 от нашата група имат разрешение за пребиваване в България. Може би отношенията между България и Израел винаги са имали особен характер и стигнахме до реализацията на тази изложба, за да осъществим диалог между автора и зрителя чрез енергията на впечатлението, скрито в изображението. Затова избрахме изложбата да се казва Импресия. Всяка от представените в експозицията творби е частица от енергията на душата на автора и очаква своя зрител. И ще представя накратко визитките на всеки един от фотографите. Сергей Клименко. Сергей е роден и израснал в СССР в далечния изток. Занимава се с фотография от 1970 година. Работила като инженер в СССР, а от 1990 година в Израел по проекти, свързани с водата, изграждане на обезсоляващи станции, помпени станции и други. В същото време Сергей се занимава с художествена фотография. Той е участвал в изложби в Русия, Чехия, Израел. Сергей е сертифициран от Ню-Йоркския институт по фотография. Опитва различни жанрове в фотографията. Убеден е, че фотографията, както и другите форми на изобразителното изкуство, трябва да доставя радост на зрителите. Днес представя колаж. За разлика от традиционната фотография, която обикновено е много ясна, колажът позволява да се създават необичайни, фантастични изображения и снимки, чрез които определено послание се предава на зрителя, като някаква скрита идея. Владимир Герштейн, роден през 1967 година в град Славута, Хмелницка област, Украйна. Репатриран в Израел през 1993 година. Ще цитирам неговите думи. Страстта ми към фотографията започна през 2003 година, а интересът събуди у мен моят баща, професионален художник. Владимир е участник в многобройни изложби. Негови снимки са публикувани в руски и израелски печатни медии. В момента живее в град Беер-Шева, Израел. Представя фотография на църквата на Божи гроб, църквата на Възкресението в Иерусалим. Той споделя: това е специално място, което не може да се опише с стандартни фрази. Трудно е да предадем атмосферата с думи. Пътуването до този храм предизвиква от всеки човек лични емоции и преживявания и се помни за цял живот. Основното нещо, което хората трябва да запомнят, когато идват в Иерусалим, е това, че тук се събират всички пътища на християнството, а нашите предци са смятали посещението на храма за основна цел на живота си. Самият престой тук, макар и много кратък, не може да бъде описан с думи. Това е мястото, където усещаш присъствието на Бог по-близо и като че ли човекът се променя и става по-добър. Третият участник е Александър Макаренко. Александър е роден през 1967 година в град СССР, в малкото провинциално градче Клинци. Запознал се с фотографията в началното училище. От тогава тази връзка не е прекъсната. Преди да замине за Израел през 2000 година, той работи като фоторепортер във вестник и обучава деца в Център за творчество.
Всяка година в продължение на 8 години снимките му са включвани в каталозите на Международния фестивал Израел в нов облик. През 2022 година в издадения в Полша албум "Света земя, цветове на православието" са публикувани 7 негови творби. В нашата изложба се представя с темата "Нощната стража" и сам разказва: нощни улици на древните градове на Израел. В продължение на стотици години тези камъни мълчаливо наблюдават хората, които живеят тук. През нощта тези улици създават съвсем различно впечатление от това през деня. Здрачът им придава загадъчност и мистерия, която връща векове назад. Движението на редките нощни минувачи за тези каменни стражи е като леки движения на светлината. Григорий Гершкович. Цитирам неговите думи: "Аз съм любител фотограф, защото не печеля пари от това. Това за мен е чисто изкуство. Държа очите си широко отворени и улавям необичайното в обикновените неща." Представя темата "Изоставени манастири в долината на река Йордан". Тесен път между редици, бодлива тел, знаци "Пази се от мини", изоставени сгради на манастири с паднали порти, празни прозорци и скривени кръстове. Тесен път. Ето как изглежда слизането от юдейската пустиня по бреговете на река Йордан. На това място, според евангелското предание, Йоан Кръстител кръщава Исус в река Йордан. В началото на 70-те години много терористи се крият тук, точно в манастирите. Тук са се водили боеве. Днес пред посетителите се разкрива картина на изоставеност и руини. Когато влязохме в манастирите, разказва той, видяхме останалите ястия по масите, тенджери на печката. Сякаш хората са заминали от тук за един ден и не са взели нищо със себе си. Кирил Файнгард. Кирил е роден през 1960 година в Баку, Азербайджан. Започва да се занимава с фотография през 1980 година. Членува в Народно фотоателие Хазар. През 1990 година завършва задочен Народен университет по изкуствата, катедра художествена фотография. През 1991 година се мести в Израел. Споделя: "Нямам любим жанр. Снимам всичко, което привлече вниманието ми. За съжаление, фотошоп не съм усвоил. Така че обмислям композицията, ефектите, експозицията предварително и след това натискам бутона на апарата. Получава се бавно, но почти не изисква последваща обработка." Зиновий Бурман. Зиновий е любител фотограф, роден в град Житомир през 1967 година. По професия младши инженер. През 1991 година заминава за Израел. От 16 годишен се интересува от фотография. Най-много обича да снима природата. Той казва: "Не давам заглавие на снимките си. Снимката трябва да говори сама за себе си. Следователно мисля, че имена не са необходими. Надявам се, че моето впечатление е предадено на зрителя." Пред нас са творбите на 6 израелски фотографи. Посланията, които носят снимките, са силни, запомнящи се, предизвикващи размисли. Усещаме войната и следите, които е оставила навсякъде. И в природата, и в градовете, и у хората. Замисляме се пред храма с вярата, надеждата, търсенето на спасение и силата на духовното начало. Възхищаваме се от красотата на природата. За нас е чест да бъдем домакини на тази изложба "Импресия". Сега ще дам думата на Сергей Климент. Добре. Извиняйте, без карты мои возрасты. Скъпи приятели, прежде всего благодарим ви, че дойдете на открывание на наша изложба. Позвольте ми да изкажа своята благодарност на Румяна Денева и на куратора на изложба Силвия, че направиха тази изложба възможна. Ако искате да организирате успешна изложба, както казват французите, потърсите жена. За счастье ги намерихме. За последние години това может быть первая изложба, фотоизложба от Израил в България. И много се радвам, че това се случи в Карнобат.
Нашата група беше организирана под името Би-Шева пред почти 20 години. Първо, ние сме добри приятели, живеем в един град. А второ, обединява ни фотографията, въпреки че днес не сме професионални фотографи. Нашите 7 фотографа са много различни по стил и всеки има свои собствени предпочитания. Тази изложба представя необичайни образи на света около нас. Тези картини, разбира се, созданы с помощью конвенциональных фотографических методов. Само всякий автор передавал свои впечатления через индивидуальную си визия, собственната си техника и на создавание картина. Всяка снимка е карточка от фотографа, която передава неговия поглед към света и неговите впечатления. Пожелавам ви много положительни емоции, много приятни запознанства и добра комуникация. Още веднъж искам да благодаря на всички, които се събраха тук днес. Моля, насладите се за изложбата. Благодаря.